Здравейте, ФК потребители. Значи снимаме клип, вече започваме да правим поредица на всякакви игри. Спинтерес, какво предложите? Не точно поредица. Да бе, снимаме някакви там клипа разни. Имаме интересно, първо решим да направим на Спинтерес, защото може би сме играли доста пъти. Който разбира от тази игра, малко да на звука. Ще увеличим графиката. Който разбира от тази игра, играем на The Hill. Кракнато играем, разбира се. Защото сме някакви незаконни типове. Сложи си е такова, бе. Да, служи друго. Какво служи ти, бе? Само го. Да си по-лек. И започваме само с виетнамки. На кежуал ли го пусна? Или на хардкор? На кежуал, защото иначе е хардкор много трудно и... Точно е трудно, ама трябва да товарим дървата сам. И ми се разправя. Да, доста време се бави. Да. Значи, не знам колко са дълги клипът, нямам си на представа, може би... Сега ще видим да поразцъкаме там известно време и това ще е. Не знам колко ще е. Каналът ни е нов. Да почнем го сега. И какво се получи на там. Мисля днес да направя Спинтерес. Всеки ден да пускам клип по една игра. Някой ден имам по два пъти. Зависи от времето. Да, значи Спинтерес е едната игра, къде ще ръцъкам, ако е интересна. Другата е Евротрък, който го имам закупен мултиплеер, ще играем двамата. Ако искате вие може да се включвате. Играте с нас. Долу съм тука, малки технически проблеми с родителски контрол. По храните. Така. Значи в GBX сигнал, не помним. Абе, Евротрък ще снимаме, Спинтерес, CSGO мога да снимаме и всякакви други игри. И твоята любима лига? Лига, да, значи Лига кична е била и камчета, тук смех и там. Получава си играем това на тебе си игра. Не ми се играе много Лига, как може, всички са някакви запавяници на тема Лига, ама ако казват хората искаме Лига, някакво се навием. Значи тук няма снег, Спинтересо, виетнамките запали от първия път. Малко ръждици има, и проверих маслото на моята, да ме блокира двигателя. Блокажи, всичко си има, това се казва модерна виетнамка. Той пред в истинския живот виетнамките имат блокажи, да, само те. Докато Ралф Зил тия нямат блокажи. Подкарай, абе, някакво правим сега, ти ме вземе. Какво правиш ти, бе? Пусни си да покажи всичко там. Покажи си е пуснат дефалт. Да бе, как мога такива ми търка гумите. Тук отзад този фургон мога да виж някой. Аз ще слагам такова лицензирано, как се казва, там на цензура, да. Хората... Не се да прави. Малките деца да не се учат да псуват. Нещо прекъсна. Какво прекъсна, бе? Как говориш и ти замахна всичко за секунда? 4 секунди са ми нужни. Аре, подкарай го този камион, бе. Аз да стигна да забавиш колко може. Значи, който иска да играем Спинтерес, който му се играе, кълба мерак, ще му покажем как ще му настрояме и да играе с нас. Може дори да не говори, може да го няма в разговора. Но ако някой се съка, мога да пише също така Евротрък, ще играем, това го казвам. Слушам някакви координати там, Skype или нещо да пишат хората, да се обучават. И ти може да показваш там за Спинтерес, да. Да, бе, също така може да покажем как да си правите модове, как да си слагате карта, как искате, ако искате да си направите, как да си направите камиона, например, по-бърз, по-бавен, по-висок, по-големи ходове да има, други гуми, разни работи, които са много елементарни работи. Тоест имах Спинтерес в България, държах във Facebook страничката, ама в едно време нещо отпуснах малко.
Компютъра не мина, ето силната машина, i5 процесор, някаква видеокарта, не много силна, ама за сега да нова върши работа. На 32 FPS пише, че подкарам. Аз не виждам много да цепя, ама ако трябва ще купувам нова видеокарта. Ама имам много хиляди работи да си купувам. Не ми е сега видеокарта да взимам. Бутни малко отзаде да тръгне, бах ти вьетнамката бавно. Ти кога трябваше да пуснеш бързите си... Да, един час на живо се возил в Виетнам, където тук на бронята бех стъпил, газуе тук и се държах за читачката. И обикарахме целия град и викахме атака. Това беше пълна за смрика, На може би. протеста ли? А, Не на протеста, бе. Там кога ходихме за смрика, за какво я. Много силно. Това един снег беше ще гаче. заби. Какво ми забия, бе? На тебе или на мене? И на двамата. Как бе, ти си забил на едно место? Ти да. Тръгна, бе, Да. тръгна. Да. Ей, това е Урал вече, това е Урал, ти е машина, макар така, че Виетнамката ма повече ме кефи. Да, но има къде драма. Да бе, значи сега какво? Ей, ведно ли сега трябва да се връщам с Урала до това бе? До гаража. Ако не ще се върнеш, ще докарам ти тук в гараж. Интересно с това, дай направо, ако искаш тук да отключим гаража. Да, това имам предвид, че ще Айде, сега докарам. ще се върна аз с Урала. Да докараме гаражчето. Едно малко. Че им да запали. Че да по-Урала пали, като първ направо чат. Замърсяваме природата вече. Сега докато намеря кое да. Трактора. Кое верно беше сега? Е, това е едното беше, това ги рече. То колко точки ни трябват? Ето 4? Охо. Май. Че да си манал, аз поход пре. Аз си го сложих. Айде, давай темпо, пичаго. Ще я видам. 4. Да. 4 иска да аз проверих. Забери си пусне мигач, ти спреверам. Майко, брат, че те путе маре кая пред мен. Да, пред мен, виждам, че е бързо. Нямаме за Урал от предницата на Урало. Хайде ще поедем. Абе, викам да добавим някаква музика на клипа, защото така много тъпо. Она хубавата песен ти я знаеш, брат, кое е. Клипа ще бъде повече дислайкове, отколкото гледане. Как бе, те с нашите фенове? Ходи по нас. Значи ако има фенки, ще отворим фейсбука да ми пишат. Да ги водим от гората, да ги повозим на Урал. Бе, викам да е по-интересно да минава малко по хардкор терените, сега тук ще направим малко веселба на хората. Какво? Отгоре ли си джемпиш? Ема джемпи беше, минава професионалната. Е така се пусках хора. Просто много професионализъм има тук. Всяка те залупиш си вижда. Как се заопим бе? Право се разцапи. Ще се бае бе, това е за аматьори там да минават бе. Да, леко. Се падна Аре, върху. карай ма падна върху тебе. Сам си падна. Айде бе. Тука май бе, як поне му бъде че стана. Ти ли брат заопи се. Ей, 19 демидж, карай. Абе, имаме дръпни. Може си да бъде. Имам, дали ще ми извади. Опа, извади ме бе, това се казва бетката силна. По принцип, на живо, ако играят толкова рестичен, би трябвало да завиваш по-добре без дефок. То аз съм без, ама не мога това направя. Без покаш. Да бе, ама нещо малко пъгнато. Автоматичните по-бързо караш по асфалта. Да, ама като ти фърне скоро с обаери. Да, ти караш на автоматични ти после като виж кал. Много бързи реакции, слагаш бързите. Това моя не мога да фане прав път, те бах ти пяницата. Това се натучерил като някакъв.
35 FPS с принта да си играеш, е това е. В принцип съм на максимум качество и да снима и на максимум качество ми играта. Но без да снимам съм на 50, така че... Това те боли, бе. Добре, каква друга игра мога да мога да снима на World of Tanks. Там съм Не, искал при време. Мога да направим клипчета тази седмица World of Tanks. Се виж как е. Ще я свалиш, ще я свалиш. Там си сам. Как ще свалям, бе? Нека си, моля изкарам да гледам колко време снимам, бе, аз се пребах, защото не си изкарах. Айде, вот. Аз викам да карам фидерва. Най-големи. Най-големите. Не, бе, ти ще карам медиума. То тук май не мога да караш Колко най-големите. точки дадат? Еми общо 4 точки май. Аз не трябва това. Бе, как 4 точки, бе? Това пише 4 точки и това пише 4 точки. 4 точки, бе. Но вече я взема. Подобно. Я взема подобно, само че това. Аха. Добре. Кара и другото. Но ти изгнила с пуха, бе. Моя да се правя трябва да направя как го рамчи. Как чади. Служил съм от турбоцканя на моя Урал. Жив. Направо как развърта гумите. Какво ти е това спер? Какво си правил, бе, тука? Това е вьетнамката, къде си правил, най? Ти бях до нея. Така ли се спира, бе? Да. Тогава се спира после. Значи това моите се поклати, брат, силно некой бе некой отзаде. Цензура. брат. Цензура трябва да се слоя, май. Не знам дали нямаше да е по-добре да взема карам горило. Ей, то сега ако те кара корил. Как не Играта си на зло? Spin TRS е, че не мога да паузираш играта, примерно. И да продължиш след... Примерно сега да изгасиш, да спиш и утре да продължиш. Сега какво играеш, после е малата. Те май на куканата може. Ами не знам дали може, но сам нямам. Не там е гледам други в YouTube се продължава да, но дали го снимат веднага след като спрат клипа, не знам. Той това е вариант, по принцип, това съм го мислил. Ако съберем повече човека ще е много интересно, така че ако някой иска да се разберем в удобен час, мога да разсъкваме. Да, максималното е 4. Еми 4 човека, 4 колко. Че да си изгасим фаровете, че е много горило горят. Много бензин, че падне акумулатора. Пада, поне с 5. Да, им. И верно пада малко, ама не, съмнявам. За тук не знам, но за Evertrek пада, поне така съм слушал. Тук голем колоз има, бе. В принцип, първите версии на Spin TRS беха много по-тресканка. Вчера играх с ласката и почти никъде не успях да закъсам. Докато при ласката, ако излезеш от гаража, какво извън гората, върна си до там. Искаш да кажеш извън гаража? Не извън гората. И сме на сват, иска да кажа. Тук ще минем някъде налево. Да, че тук е доста дълбоко. И поне бе става малко изуима автомивка, кой ще даде 5 лева за автомивка после на това Урал. Аз не мога да стигна от водата. Аз ти казах, че ми се сменя на турбо, ти ме върваш. За краса. Много развърта сканята. Аз като съм включил всичко, не ще им свърши бензино. Нафтата ще свърши. На цравена нафта карам, брат, незаконно е купам на F50. Един тираджия ме продава. Давай за Евротръка за Spin TRS купам цравена нафта. Айде, врия, човек. Врия. Вари царецата, е. Ти за това къде стира мапа. Аз ти казах, че много развърта турбото от сканя направо. Лъв клапан се служил се на помпа на 3 бара. Ей, тая китайската игра, ще снимаме един клип 5 минути на нея, бе, брат. Що? Тая дрифтърската е. А тя не може мулти, ма. Може мулти, аз си играх, ама много
Не би харесал, бе, нека сега някакви пичамари. Аз си изтрих, ама ако трябваше да сваля. Ако трябваше да сваляме да ръцъкаме. Че я пусна тази камера малко хората. Или не в СФ, Underground Void. Ей, верно, че му да, много тъп начин да газвахта. Аз прем, минем си как си трябва да боже се засили. 300 с ударил в стената и ми изпревари. Направо по стената кара. По-добре нека друга Такси игра. 3. Такси 3. Дай му темпо, бе, дай му газ, бе. Тук надолу и... Много добре. Това виж... Ей, що не мога отворим прозореца, бе? Камион мисля, че беше малко открехнат прозореца. Може си пусти нещо цигара, нещо такова. Влиза малко чист въздух. Това как затвори вътре прозорците, ще изпутат прозорците. Да. Ти къде си, че ти изчакам малко? Много е назад. Ще не кажа да чакам. Но пък ще ми чакаш там да се отвори. Да бе, верно. Това си лафим, къде те знам, къде се бавиш ти. Аз си казах, че турбото е сменяло, ти не върваш. Ти врати направо. В стария маркет, каквото се носи. Знам. А ти ли ще твариш първи? Буковици, брат. Сега ще натрепам. Тези кубика отзаде най-малко. Ала, сега 15. докато позиционирам ремаркето. 20 кубика древа. Тап или бук. Значи имаме какво че има тук да натовариме. Тия горските много проблеми, докато си изкарам документи да... Първия път, това се казва последно. Докато изкарам документи за сечище, такова... Ах, ти горските. Те хората незаконно си сечат дърва. Аз документи изкарвам. Изрядня. Какво? Изрядня тип. Да бе, много съм изрен всичко. Как трябва урал за страховка, винетка съм служил, само не съм залепил стикъра. Дигнаха винетките, на протест ходим с урал. Я бе. Айде, карай, пичага. Язва е. Изчезнати ремаркет и пак се появи. Мале, тука може се обръща, то с моя камион. Не знам какво е. Само да не се обърне, че тогава видите какво става. Абе, че да... Да бе... Нямам колко минути снимам клип. Пандикам снимам. Приблизително около 30 минути или 20. Еми, какво да направя? Това ли да е дата част или още да има? Не знам. Кюста да караме до Objective, още малко ще покараме и стига и толкова. Защото е час клип. Аз съм почти готов. Това ти... Почти се обърнах. Че сега ще ти изтеглим, бе. Не бе, аз ще вържа частици. Ти се обърна, айде. Още не съм. Чакай, да ти вържа от тази ремаркето, бе. Вържи края на задницата на ремаркето за дървото. И се обърне камиона. Няма да се обърне камиона, бе, слушай. Камион съм го вързал с лебедка и затова седи. Да, ама ти няма да го откачиш след бедката. И като вържа ремаркето Еми цъка шеф и то си изправи. няма. Ако се обърне камион, сега ще види. Тя ви чая ще заставяте подпра. Казах. Абе, значи това ще ни е първият геймплей, казваме момчета. Значи професионализъм е пълен. Че да видим поне колко разкрачи има това камион. Айде вържи ме и изправиш тук. Как ще те вържа да изправим, бе, Бакук? Как ще те изправим, аз сега ще те влачим? Няма бе, сега ще видиш. Да, това турбото съм му сменил, пак не иска да развърта, бах ти камиона. Малко по-напред, ако моля. Това какво стана, бе? Приеми пак. Да няма да е по-добре да откача ремаркето. Айде бе, хорошо. Абе да ти кажам, това си тест. Ще му върнеш по таван. Не бе, не е по таван. Сега ще върна малко назад, ако успеем.
Не, стига. Искам те върза заедницата е. Така не мога да изпрем, трябва за газо. Ето шипне да видим как ще стане. Сега не мога ли те връжда отзад? Не. Никакъв шанс. Как се набутат тия сега, че трябва да правим вратна загъл. Значи това ни тесто клип, искам да кажа да видим как работи програмата, всичко. Така че мисля да... Това да ни е първия клип, а съм. Да. Ще кажеш да. Па ще продължаваме да снимаме. Мога в коментарите пишете на какви игри искате да снимаме. Мога да предлагате каквото ви се гледам, чето. Много бифън. Я да не направя обратни завои в паса. Абе, тук професионализъм от всекъде. Айде. Ай, ти ще се залупиш, как. Аз да залупим, бе. Сега че си пуснем нещо сърбско, македонско. Дай му газ, бе. Как ми ги извършва да стига? Айде сега прием, виж как като включим Как ще ни изстреля? Как ще ти стреля, бе? Ти си кеф, че това бъг го оправих от началните версии. Сега като съм ти стъпил на прозореца, какво? Я стой! Стой! Топъл гасна. Че, сега така ще Може пак така ми дърпаш да се подправя на тебе. Да, бе, ще мога. И не мърда, аз ще кажа. Това е. Ай, това е професионализъм. Сега има да плащаш, брат. 40 лева тук за дърпането. Нафтата. Кой ще ми плати? Колко нафта изгорих? И закъснението. Закъснението край. Добре, чета мисля да е това за Спинтереса. Значи другия път продължаваме пак от същото място и така. Чао. Чао, бе. Чао. Така си казва чао на хората.